Григор, добре дошъл. Как си тук в България? Как се чувстваш? Чудесно, винаги, винаги вкъщи. В добро настроение, предполагам, като си в България. Сигурно си, сигурно си. Дори времето ми харесва в момента. Как се чувстваш след Австралия? Добре, всичко е под контрол в момента. Подготвяме се. Се поддържаме. Какво би искал да кажеш на твоите фенове, които със сигурност тръпнат да те видят? Мерси. Благодаря за подкрепа. Да им благодариш за подкрепата, така ли? Да, благодаря много. Благодаря ти.